Сън бял снежец валял навън. Нямало кой да отвори, да го срещне в равни двори и да викне с весел глас: „Хей, добре дошъл у нас!“ Но сред нощния покой сам вратите бутнал той към. Шаро млъкнал изведнъж, знаел той добрият мъж. Влезъл тихо в къщи госта, най-напред при бате Коста. И завчас, без шум и звук, сложил книга, блок и чук. После, благ и умилен, той пристъпил към Томен и ми сложил до кревата с писалка и шейната. Спрел при лалка, па си рекал: „Тая лалка за писалка ми е малка, а защо и са шейни, щом още в пелини?“ Рекал, сложил дар богат: кукличка и шоколад. И накрай с усмивка блага пак прекрачил той през прага и понесъл своя кош в снежната заспана нощ. Ангел Каралийчев.